буритота с чедър сос. Мале. Малко лукчев тигана, червена чушка, половин кило мляна телешка кайма, подправка за тако и доматен сос. За чедър сос ще ни трябва кондензирано мляко. Преди вечеря задължително пробиотична мая на iConfit и храносмилателни ензими също на iConfit. Ако и вие обичате да си хапвате повече като мен, със сигурно ще извлечете ползи от тях. Може да ги вземете от сайта на supermart.bg с промокод ALEX10. И малко чедър. Аз ще сложа и малко лют сос. А от двете ми книги имам над 180 брутално вкусни рецепти, уникалните рецепти съм оставил за там. А ако искате да сте в такава форма, може да вземете златните правила за отслабване и фастинг ръководство, което получавате напълно безплатно. Всеките линк в профила и ги взимайте.